Шопенгер. Да, вот и мы склоняемся по накраю, знаете. То, рачките за горе. Что это? Севари дракия. Се топли дракия, море на севари дракия. Се топли, да? Кой ще не пие? Се вари. Шкотки за шекерчина, които оклаиш на машина и само то ти окапит и се течи в натри, ти прави жлото. Не. Е, гледай си. Ова е моменът. Това е моменът. Ще се смейте, о, няма ни в Белград. Как в Белград? Само го слушаш на YouTube. Браво, бачка. Малко боя сък. Тук е безоловец. Ще го ми скачуля. До тебе съм безоловец. Топла ракия възлести има да се вика това. Ели! Невестинска, така? Невестинска. Невестинска кемпе. Така, да.